Отборът на ЦСКА завърши наравно 1-1 в домакинския си матч реванш срещу Стяла и отпадна от Лига Европа след загубата в първата среща. През първото полувреме нямаше никаква острота в атаките на нашия отбор и за гостите от Румъния не беше сериозен проблем да действат стабилно в защита и да играят спокойно след аванса си в първия двубой. Така първото полувреме на срещата завърши без голове 0-0. След паузата съставът на ЦСКА не успя да разнообрази сериозно атаките си и румънският тим продължи да действа с лекота, преследвайки своята цел на терена. Играта бе нервна и накъсана. Така се стигна до 72-та минута, когато Кристиан Танасе напредна по левия фланг и след лошо пласиране и грешка на вратаря Боли, Стяла поведе с 1-0. Това реши нещата, но все пак армейците показаха воля за борба и поне стигнаха до изравнителния гол. Той падна в 82-та минута и бе дело на Мишел Платини. Така срещата завърши 1-1 и ЦСКА отпадна от Лига Европа, където този сезон няма да има български отбор.